И здравейте, крипърчета, аз съм Баничка и както виждате, това тук е знака и не е истински. Ще ви покажа сега как съм си го направил. Днес ще игра Майнкрафт. Опа, паднах. Ще бъде... това е един сервер, който не е за премиум Майнкрафт. Ей, то пък как лети там? Не, то лети с прилип. Да. И IP-то ще ви го кажа. Ще го напиша в описанието, защото не съм толкова добър да го изпиша сега на екран. Мога, но не съм с подходяща програмка. Да, и сега да ви покажа как се прави така. Така. И, например, ето, натискате 5. Human 5. Така, първо се показва като зомби. След това пишете ето така. Наклонна черта 5. 5. Name. И, например, Баничка. И ето, вижте. Така. И ви следва. И да, има двама Баничка, защото колкото повече Банички има, толкова по-яко. И хора, връщам се след малко. И върнах се. Така. Има две Банички, вижте. И да започваме да играем. Така. Да ви покажа какви игри има. Какви игри? Ще играя Skywars. Така. И ако сте видяли един мой приятел, знаете, той е тук. Представи се на хората. Кажи здрасти. Здрасти. И така. Изкачваме след 3, 2, 1. Ябадабаду! Вижте го, това е идиот. И започваме след 3, 1. 3, 1. Да, много. О, Бедро, как ще тролвам някой. Какво има? Нищо. Така, ще измълча. И сега ще хапна малко златна ябълка. И ще ви напомня да се абонирате за мене. И опа! Умрях. Нищо. И смело напред. Не скоча. Той ще се обажда от време на време. Хора, ще се върна след малко, тата идва. И хора, върнахме се, да. И то Дени също е тук, така се казва той. Защото баща ми дойде. Трябваше да ми каже, стига си играл. И затова се преместих. Това е Дени. Да, Деничка. Не банан. Гледай го това, сега как искам го бутна, обаче няма да успея. Майнкрафт е рифоси. Така, и останахме и мисля, че само на двамата. Айде сега момента! Не! Мама. Айде! О, оцелих го, ама не падна. Защо си го пише? За да го бутнете по-задъм. Извинете, ако сте чули нещо. Спокойно,
долетя. Само натам. Само натам. Смело напред. Тидъм. Мале. О, да, имам броня, аз пък как не съм се сложил. Гледай сега, ако го целя тук съм много точен. Имам. Аре, падни бе! Не цели ли го? Не. Ай, той си не... Оцели го! Падна! Мале! Ега ти късмета! Мале, хора! Мале! Жалко, че не мога да го повторя на забавен кадър, не съм толкова добър. Но все пак, мале! Ега ти късмета, хора! Извадих. Мале, това беше адски яко. Мале. Как го целих от толкова далече, даже го и събори. А всичката отгоре. Да. Пъкна като банан. Какво беше това? Не знам. Безкрайна лава. Не! Добре. Хора, мисля това да е за сега. За този път. И надявам се да ви е харесано. Извинете. И абонирайте за мен още един път, че ви напомня. И чао!